Една от големите теми при работа с RAW Workshop е високата производителност и скоростта, с която успяваме да създаваме бази данни или изчертаваме прозорци и въобще дограма. Понеже софтуерът работи предимно с таблични данни, които се намират в базата данни на програмата, за нас е важно да можем бързо да търсим и да създаваме материали или всичко, каквото е необходимо, понеже всичко се намира в списъчен вид в отделни таблици. Темата е как да филтрираме и да търсим продуктивно във всички таблици, с които работи програмата. Например, ако в един проект трябва да изберем даден стъклопакет, в филтъра за остъкление имаме възможност да отворим таблицата с налични и достъпни за тази профилна система стъкла, и ако този списък е доста обширен, с голямо разнообразие, трябва да можем бързо да изберем конкретен стъклопакет. Ако, например, искам да видя всички стъкла, които съдържат в името си, например, Energy или Crezet или Argon, мога тук в лентата за търсене да намеря примерно всички стъкла, които съдържат Argon. Просто започвам да пиша Argon и тук виждам няколко възможни комбинации. Сега ще вляза малко повече в детайли с начина, по който филтрираме и търсим. Подобни таблици са достъпни за всички видове материали и свойства. Дори важат и за правилата при обков и така нататък. Ако сега, например, отворя таблицата с профили, в тази таблица с профили по принцип виждам всички налични профили в моята база данни. Да кажем, че имам за цел да намеря конкретен профил или група профили, върху които искам да нанеса някаква редакция. В една реална база данни този списък може да бъде от буквално стотици или хиляди профили и трябва да мога бързо да намеря това, което ми трябва. Затова сега ще обясня как работят отделните ленти тук за филтриране и за търсене, също така и за сортиране. Първо, подобна таблица можем да видим за всяка категория материали, независимо дали става въпрос за аксесуари или профили или стъкла. Така че сега ще се обясня върху тази таблица с профилите, но принципът е еднакъв навсякъде. В горната част на прозореца с таблицата, върху всяка таблица обикновено има няколко твърди филтъра, така да ги наречем, в които можем да филтрираме по критерии, които не са видими в тези колонки тук. Например, тук в таблицата за профили аз виждам всички профили, но тук мога да ги филтрирам по профилна система, например. Мога да изолирам всички профили, които участват в конкретна профилна система. Или всички профили, които са от конкретен доставчик. Мога да имам няколко доставчика. И така нататък. Тази лента отгоре помага да направим грубо филтриране по основни категории. Така, основната част на таблицата, тук където се намират всички колонки и данни, позволява доста обширно търсене, за което ще разглеждаме тия два реда. Първият ред горе, който съдържа имената на колонките, той позволява да се използва последния начин. Така, първо, ако върху самата колонка, върху името, примерно, на колонката, натиснем веднъж с мишката, тя работи като бутон за сортиране, т.е. подрежда по азбучен ред във възходящ или нисходящ ред. Тук обаче малко по-вдясно, в ъгъла, имаме едно бутонче за филтър, който отваря
наличните достъпни данни, които могат да бъдат използвани по няколко начина, в зависимост от това какъв е типът данни, с които работим. Тоест, в зависимост от това тук дали имаме текстови данни или числови данни или булеви стойности, които казват нещо дали е включено или изключено, спрямо от това филтъра този работи по различен начин. Например, ако имаме в колонката текстови данни, този филтър показва всички възможни стойности, като ми позволява да избера няколко от тях. Един или няколко от тях, тези, които предпочита. Ако колонката съдържа примерно числови данни, този филтър ми включва възможност да избирам диапазон. Примерно между минимална и максимална стойност, които мога да ги избирам с такъв плъзгач или директно мога да напиша тук минимума и максимума, който ме интересува. Ако колонката е за състояние, т.е. дали нещо е включено или изключено, например дали искам даден профил да участва в оптимизацията ми за разкрой или не, тогава този филтър позволява да избера едно от трите възможни състояния. Тоест, когато е така квадратчето, означава, че искам и двете възможни състояния. Когато е така празно, ми показва всички изключени стойности, а когато е с отметка, ми показва всички включени стойности. Така, това беше за горната колонка, която съдържа имената на колонките. На горния ред, иска да кажа. В долния ред, който е непосредствено над самите данни, тук вече имаме възможност да търсим. Тоест тук ние можем не да избираме от падащо меню списък със стойности, а можем директно да търсим това, което ни интересува. Например, ако искам да намеря всички профили, които съдържат в себе си думата крило, тогава директно мога да напиша думата крило и филтъра ще ми ги сортира. Не ще ми ги сортира, ще филтрира всички такива стойности, които съдържат тази дума крило. Вляво, това, което натиснах преди малко, всъщност включва режима на търсене на този филтър. Тоест, това, което въведах тук като текст, дали да бъде точно съвпадение, например, т.е. клетката да съдържа точно думата крило и нищо друго, или, например, това, което аз сега използвам, е режима, в който искам да съдържа думата крило, независимо къде е в текста. Може да бъде в началото, в средата или в края. Просто искам да има думата крило вътре в този запис. Или обратно, мога да превключа в този режим, който изключва думата крило и ми показва само тези записи, които не съдържат думата крило. И така нататък. Има различни варианти, различни режими за работа. Най-полезният е този режим, когато искаме да намерим всички записи, които съдържат дадена дума. Същия този бутон за режима на работа изглежда малко по-различен там, където, например, имаме числови стойности. Тук, понеже няма текст, единствено са изолирани тези оператори за сравнение, примерно за по-голямо, по-малко или равно. Така. Тук, например, в тази колонка, понеже това е връзка към друга таблица, тук вече нямаме оператори нямаме възможност да търсим някакъв текст, а избираме списък от конкретни зададени стойности. Това е така, понеже тези данни се намират в друга таблица. Например, в една отделна таблица, която не е в профили, тя се казва категория материали, там можем да въведем различни категории и тук нямаме възможност да търсим като текст, а да избираме една от тези категории. Например, мога да потърся всички профили, които са към категория, ето да кажем тази, козирки. Така.
Това, което аз междувременно ви показвам тук, е как имам включен филтър в една от колонките. Ето тук, когато е синя, тази фунийка, означава, че тук има включен някакъв филтър. Тук също имам някакъв филтър включен, който е за диапазон по стойности. И, например, тук мога да включа още някой филтър, който да кажем да ми изолира всички профили от алуминий. Тоест, ние можем да използваме комбинация от филтри в различните колонки, за да направим прецизно търсене. По-надолу в тази лента, която е под таблицата, имаме възможност да направим едно разширено търсене. Можем да направим редакция на този филтър, който сме направили в момента. И да направим филтър, който не ни позволява да бъде съставен просто от логиката горе, а тук можем да добавим някакви допълнителни логики. Например, мога да добавя още някакво условие за параметър, който не виждам тук, с негови операнди и така нататък. Тоест, тук мога да създам една много сложна логика, когато данните ми са разнообразни, а аз искам да намеря нещо специфично. Също така, в тази лента тук, най-в края това бутонче с стрелкичката надолу, ми показва историята на всички филтри, които съм използвал. Тоест, ако преди малко съм използвал някакъв сложен филтър, сега не е необходимо да го съставям от начало, а просто мога да си използвам историята, за да си включа филтъра, който преди малко съм използвал. Също така мога временно да изключа активния филтър, тази отметка тук, която да ми върне оригиналния вид на таблицата, без да е активен конкретния филтър. Така, ако искаме да видим пълното съдържание на таблицата, т.е. без никакви филтри, е необходимо да направим следното. Първо, тук трябва да затворим всичко, за да сме сигурни, че няма никакъв активен филтър. И второ, трябва да проверим дали горе в тези филтри тук, над таблицата, няма нищо включено. Единствено това не важи за ценоразписа. Тук винаги има включен ценоразпис един или друг, но ако всички останали полета са празни, също и долу, ако няма активен филтър, това означава, че ние виждаме пълното съдържание на таблицата. А тук в това поле, сега, например, където пише 88, означава, че това са всичките 88 записа в таблицата. Това е. Благодаря ви.